че ни дараха да снимаме, но ние се разбрахме с тях. Всичко беше бахтистото. Хайде да ордиш, човек, как ще снимате? Ще снимаме. Къде да оставя камерата? Тука. Тук ще оставя камерата. Оу, е! Ако падне, ще викаме. Готвени работи. О, Кроу, как сме, Кроу? Поникнаха ли веждите? Брат, горе-долу. Лак си парчето, брат, той е като един от малкото, дето пишат в чата градивна критика. Това мидклип, елстрим, нали трябва да има и малко такова, брат. Той зато и го прави реално. Ние сме се разбрали с Лак Сипър, брат, да пише такива работи. Да не е само готини работи, да има и малко негативно, брат, не може само позитивно. Елстримър! Нали си GL1 на нивото си? Цайче. Реал такси стрим кога ще има? Ама много студено е. Чат много студено. Стримър, Велко. С тебе не сме се разбирали да пишеш такива работи. С Лок Сипър сме се разбирали, аз даже му дарах пари да пишеш такива работи, ама на тебе не съм ти давал, брат. Аз съм актьор по принцип. Добре, чудесно. Мога да участвам, ако ми трябва статист или нещо. Не ми трябва статист, трябва ли тишина? Има ли как да го снимате на там? Да. Ама аз трябва сега да спрете. Няма нужда от това. Без няма тук някакви клипове ще снимат работи, някакъв филм ще ли да снимат, тук мога да съм статист. Ако те пак трябва... Коли гориш до котори, чуеш текста? Не, кажете ми, викайте, аз веднага ще дойда. Веднага ще дойда, ще играя главна роля, второстепенна статист. Айде, да можем да работим всички заедно, без да си пречим. Чуе, на цекото не му бърза да стане актьор. Много ще има и втори шанс. Няма един път нормално да се снима клип, от телефона ти кажеш пред. Брат, дойдоха първо охраните на изгониха. После идват от някакъв снимачен екип с филм. Ще ли филм да снимат? Вашия трак, поне мой гръмя на тази филма ще хлопне. Чакай да питам за филма дали мога да участвам. Чакай да ги питам. Сега ще ги питам дали мога да участвам във филма. Във филма дали мога да участвам. Ние се местим. Дойдох да ви кажа, че се местим и да попитам пак сега каква е ролята ми, каква роля ще играя във филма. Нямаме време да ти дадем роля, защото вече написан сценарий. Но мога да играя като малко болен. Няма значение.